Днес ще решим задачите от изпита. Започваме с първата задача. Има ли някой, който не успя да реши първата? Може да не се притеснява да се дигне ръката. Добре. Първата и втората се предполага, че трябва всички да си ги решили. Решението е много кратко. И няма кой знае какво за мислене. Първата задача, значи условието е при въведено положително число n да се отпечатат всички двойки числа в интервала от 1 до n, включително, с изключение на двойките съставени от еднакви числа. И тук отдолу, например, за 3 казахме, че има грешка в изхода. Тук сме пропуснали двойките 3.1 и 3.2, освен тези тук, които са написани. Задачата се решава с вложен цикъл. Клавиатурата ми е малко нова и не съм... Добре. Значи първо вземаме числото n от клавиатурата. Защо така? Снипетите не работят. След като сме го прочели, въртим цикъл казахме от 1 до n, значи 1 по-малко или равно на n. И за всяка итерация правим още n на брой итерации. Само че тук ще бъде вече j. И отпечатваме двойките. В случая и j. Само че имаме условия, нали, когато двете двойки са еднакви, да ги пропускаме, да не ги печатаме. Тоест, ако и е равно на j, мога да кажа, ако и е равно на j, да дам continue, това е единия вариант. А другия вариант е, ако и е различно от j, само тогава да печатам. n примерно за 3. Това. Не съм писал тук n равно. Няма. Мога да напиша. Така. Това е задачата, просто имам един вложен цикъл. Някой може ли да ми каже колко пъти ще се извика този код? Този стейтмент, колко пъти ще се извика? n на квадрат, n по n. Не, точно n по n. Да, първо тук от 1 до n и вътре за всяко едно пак от 1 до n. Да, нямаме проблем. Добре, да, можем да направим.
проверка дали е положително. Така. Тук ще сложим do while. Какво трябва да напиша тук, за да излезе само ако е положително? N по-малко или равно на 0. Да, за единица няма да има двойки, значи трябва, може би трябва по-малко или равно на 1. Защото когато n е 2, колко двойки ще излязат? Една. Трябва да една да излезе. 1, 2. И 2, 1, да, правилно. Да, точно така. Добре. И това е първата задача. Втората. Въвеждат се три цели положителни числа m, n и k, m по-малко от n, и се отпечатват всички четни числа в интервала mn, затворен интервал, т.е. се включва m и n, които се делят точно на k. И с тяхната сума на последния ред. Някои бяха забравили за сумата. Отпечатали са числата, но сумата не са отпечатали. Просто не доглеждаме. Така, значи имаме mn и k. Той кой ще го коментира? После ще направим проверките, сега няма да ги правя, за дали са валидни, дали са положителни и дали им е по-малко тя. Четни числа, т.е. да се делят на 2 без остатък и да се дели точно на k, т.е. пак да се дели без остатък на k. Значи от m до n, т.е. въртим цикъл, в началото и е равно на m, докато е по-малко или равно на n. Тук проверяваме ако m е четно и се дели на k без остатък. Тогава печатваме и. Това е цялата задача. И сумата, да. И аз се забравих сумата. Значи сумата в началото е 0. И тук ще натрупваме. Само че тук не е m, тук е i.
казахме и започва с M и завършва до M. Така, значи от 5, тук right line трябва да ги махнем, от 5 до 10 да се делят точно на 3 и да са четни. Пауза не сложих, само да махна тия right line. Да, добре. Между 5 и 10, четни, които се делят точно на 3, е само 6. И сумата е 6. Добре, нещо друго ще измислям. 6 до 24. Пак не на 6. 6, 12, 18, 24. Да. И това е задачата. Можем да направим пак с do while. Ай, ще го направим просто. Трябва N да проверим дали, т.е. M да... Всъщност... То интересното е, че N... Ние първо виждаме M и ако N... Трябва да сме сигурни, че M е по-малко от N. Ако примерно въведем... Да, всъщност... Да, като сбъркаш, трябва до край да го... Трябва да прекъснеш програмата на ново. Добре, няма значение. Това с подробности няма да... Докато M по-малко и равно на 0. Ами... Да, всъщност казах, че няма смисъл от тази проверка, нали? Защото M като е положително, няма смисъл да проверяваме за N дали. Нали така? Това ли имаш предвид? Значи, да, точно, правилно. Правилно. Значи излиза от слоят, когато това стане false, лъжа. Значи, ако N е по-малко от M, по-малко или равно на M, трябва да започне от начало. Правилно. Добре. И също и за K. Ако е 0, ще иска на ново вход. В момента както е, при 0 няма да го приемем. Трябва ще иска на ново. Какъв е? Да. Ако е 1, ще работи, има ли смисъл. Добре, това е задачата. В смисъл с проверките. Сега ако сложа 2, ще ми иска пак 10. Добре, това е задачата. Така. Да прескоча ли?
Но аз не направя, моите решения. Естествено, че аз ще направя. Ай, лапата е моя. Тъй, следващата задача е за... Ние трябваше да ги направим в отделни проекти всеки един, за да мога да ги... Те са елементарни, няма да ви ги пазим. Може би по-сложно, че ще ги запишем като един. Ай, ще направим нов проект. Сега докато правим пазарлъците, до сега съм го направил. Пробвам 3. Тъй. Колко от вас успяха да решат задачата с тази, която казах, чисто битови операции? Значи повечето. Повечето, даже някъде виждам, тук някои от вас не бяха на изпита, не са го и пробвали. Добре. Значи общо ето и излишно тук ще правя, но все пак да го покажа за видеото, за тези, които са откъщи и не са решили задачата. Сега, казахме, че всяко едно число се представя в паметта с битове и в зависимост колко битово е числото, т.е. типа на данни, което представлява и число, в зависимост от типа данни, взема различен брой битове в паметта. Сега ще ви покажа, понеже казах ви изрично в условията на задача, че искам да е int число, int променлива. Сега тук, колкото да ви покажа какво се случва, как трябваше да разсъждавате, ще ви го покажа с байт число. Нали? Защото са по-малко брой битове. Иначе аналогично е по същия начин и за int и за long. Имаме си някакво случайно число, което трябва да е 8 битово, затова 3, 6... Добре, не е много случайно. Е така. 3, 6... Сега са 8. Как да разберем кой бит, нали, трябва да преброим колко са битови са единици и колко са нули. Трябва т.е. да обходим бит по бит и да разберем текущия бит дали е единица или нула. Как проверяваме един бит дали е единица или нула? Значи, казахме, че с операцията AND по битово AND можем да маскираме, се казва, нали, да маскираме това число с някаква маска и да получим някакъв резултат. Тоест, бит по бит прави сравнение и проверя дали и горния бит и долния бит са единица и само тогава връща единица, ако не, връща 0. Ако имаме следното число 0,0001, което в десетичен вид си е 1, нали? Ще проверим по този начин дали бит, най-младшият бит, най-десният бит. Ако приемем, битовете започват от дясно наляво, този е нулевия, след това е първи и така до 7 бит. При интеджер числата са от 0 до 31 бита, като най-десният е най-младшия, най-левия е най-старшия. Тъй. И с тази операция, това число, ако ще учим бройни системи, ще разберете как да ги смятате, но сега ще ви го сметна набързо да разберете кое числото. 90 ли? Благодаря ти. Значи това число е 90 в десетична бройна система. Което се въвежда през тези от клавиатурата. За да го проверим на това число 90, колко са на брой единици, колко са нули, трябва по битово да направим операцията AND на всяка една позиция от тези всичките. И ако резултата, сега в случая, правим горното число, AND с единица на първа позиция и то почва. Каквото и да е число тук горе, с 0 винаги дава 0. Затова се използва този трик. Защото игнорираме всички други битове, само този бит, който искаме да проверим, само него проверяваме. Защото тук горе, без значение на тази позиция 0 или 1, каквото и да е AND на същата позиция от второто число, винаги ще ти даде 0. И за да проверим дали най-дясната позиция дали е единица, трябва да сложим всички други нули, само тук е единица. И когато направим каквото и да е число
и единица, може да върне единица, ако това число е единица, или 0, ако това число е 0. И така разберем дали този бит е дигнат. В случая при тази операция ще получим 0. Ето това е отговора при тази операция. При следващия бит поред трябва да направим същото нещо, само че и тук трябва да направим операция с... Трябва да изглеждате така маската, това число, с което маскираме. Така всички други числа ще са резултат 0, само това, което ни интересува, то ще е единица. И резултата, в зависимост дали ето този втори бит тук е дигнат или не, ще бъде 1 ако е дигнат, 0 ако не е дигнат. Ако е единица, ако единица ще върне резултат този, ако не ще върне 0. И сега, усещате ли каква е зависимостта? Връща винаги 0, т.е. всички битове са 0, когато конкретният бит е 0. Как да обходим обаче бит по бит на числото? Това е трика, използва се цикъл, който ще въртим броя на битовете. И как ще сменяме, как ще казваме позицията на бита? Ами ще използваме тази операция, всеки път ме питате, за какво трябва да я знаем. Изместване на бит. Моля? Може и да умножаваме. Това е аналогично на умножение по 2. Изместване на една позиция наляво, еквивалентно на умножение по 2, същата работа. Така изглежда по-четливо. Тоест, когато сме на най-младшия бит, когато е единица, като изместим един път наляво, става така. Като изместим още един път наляво, става така. И така проверявам бит по бит. Изместваме си на която позиция ни трябва. Коя ще ни е позиция? Итата позиция, защото ние ще въртим цикъл от 0 до 31. Тоест всичките 32 бита ще ги обходим от 0-та до 31-та позиция. И да го напишем като програма как изглежда. Така. И маската, която... Тоест, първо, след малко ще въведем числото. Само да напишем маската, с която маскираме числото, ще е равно на 1 изместено наляво и пъти. Тоест при първата операция 0 пъти ще го изместим наляво, то ще проверим най-десния бит. Нали? Едно казахме, че е еквивалентно в двоичен вид на 0,0,0,0 и последния бит единица. И първи път няма да се мести бита. На втората итерация ще се измести един път наляво и така ще го изместим за всеки един бит. Така, нека първо да си въведем числото от клавиатурата. Как казахме, че се казва? Имахме ли n ли се казваше? n равно. Тук имаме числото, въртим цикъла, създаваме си маската, т.е. бита поредния, който ни трябва. Така и правим операцията end и маската. И проверяваме, при тази операция казахме дали е 0. Ако е 0, значи съответният бит не е дигнат. Ако n и маската е 0, значи имаме една 0. Нека си направим две променливи. Или нямаме нужда от променливи? Имаме нужда. Zeros и ones. Добре. Така. Проверяваме и тук казахме, че ако при тази операция е равна 0, това означава, че имаме 0 и увеличаваме брой на нулите с единица. Ами щом не е 0, няма какво друго да е освен единица. Нали? Ще сложим в else
ще увеличим единиците. Някой беше казал, броим нулите, примерно, или единиците и после изваждаме от 32 от общия брой на битовете, изваждаме броя на нулите или на единиците, които сме сметнали. И същото нещо, но така със сигурност. Сега, тук те не му харесва, защото приоритетите на операциите, това е... оказва се, че в момента с по-голям приоритет е равно и с по-малък е амперсант. Това е дефект на езика, между другото. Не е логично да е така. Така е било в C и в C# наследствено е останало така. Езика, който ви казах, че учим... езика, който ви казах, че може да учим се даде Dart на Google, този проблем най-вероятно ще го елиминират. Но тук трябва да се сложите скоби, за да кажа, че първо искате да извършите операцията N с маска. По битовите операции, за съжаление, имат по-малък приоритет от сравнението. Тъй. И тук имаме стойностите в Zeros и в Ones, просто си ги печатаме. Има някакви въпроси по задачката? Много е простичка, нали? Да. Я дигнете пак, които не успяха бяха на изпита, но не успяха да я решат. Добре. Имаше едно момче, което не го виждам тук, който каза, че е видял в интернет решението, обаче не е знаел, не го е разбрал и затова не го смята, че го е решил. Какво казах? По малко по-различен начин. Я кажете вашия начин. Аха, да. Да. Общо взето по неговия начин проверява дали най-младшия бит дали е единица или нула. Тоест дали числото е четно или нечетно. Така се разбира от... сега ще го покажа този вариант. Да. Значи... Това е също друг вариант, не е по-лош от този вариант. Не, абсолютно също. Просто и пак се използва изместване на битове. Има, разбира се, има много варианти. Я кажи. С? While. Да, разбира се, цикъл може да е всякакъв. Казахме, че циклите почти са взаимно заменяеми, стига да измислиш добра логика. Да, но това е... Логиката се следва тук. Значи, този пример е какво правим? Изместваме надясно, на всяка итерация изместваме с едно надясно. И проверяваме всъщност тук... С мод ли го... If... Да. Значи различно от 0 ще го сложа. Докато n е различно от 0, ако n и 1 е различно от 0... n и 1 означава провери най-младшия бит дали е единица. Този бит го проверяваме. Ако е различно от 0, значи е единица. Увеличаваме тук. Значи ще сложа пак скобите. Той го е направил с мод, не го е направил с... Също е трети вариант. И ти ли си направил с мод? Аз съм направил с какво? без компютърни операции. Така е. Да, но там трябва да обхождаш като всеки един символ от стринга, нали така? Също е вариант, да. Просто аз разчитах на това, че понеже не сме, там трябва да знаете какво е. Ние ви показахме в някакви примери, че може да обхождате стринга символ по символ, но не знаете какво се случва отдолу. В смисъл не знаете, че стринга имплементира интерфейса iNumerable, който ви дава възможност да обхождате символ по символ на стринга. Ето е нещо... Тоест не разбирате изцяло как работи, но знаете, че може да се обходи символ по символ с for и for each. Значи, този другия начин е, значи проверяваме най-младшия бит. Ако е единица, увеличаваме единиците. След това изместваме цялото, всички битове надясно с единица, т.е. след това се случва това. В смисъл, всички битове отиват надясно, нулата изчезва и отпред се появява нула. И тук пред тази единица се появява една нула. И така се измества надясно и в един момент остават само нули. Последната единица, която излезе от дясно. Това означава, че сме... обаче в този вариант може ли да се случи, ако и някакво...
Не, всъщност няма. Тук цикъла ще стане 0, върти. или иначе ако последния бит. Числото n ще стане 0 накрая и ще прекъсне. Нулите, ето долу съм написал, нулите са 32 минус единиците. Няма нужда да ги броим тях. Чакай, че той каза нещо много правилно. Какво? Така няма да преброиш незначещите нуля. Напротив, броим ги. 32 минус единиците са... Так. Да, ти броиш само единиците, па после вадиш, разбрах. Добре. Много хубаво дракончик между. Добре, един от двата, има някой, който не разбра нито той, нито предния вариант. Аз събрах идеята, обаче искам с мод. И с мод. Ами, мога да проверяваш просто дали е n мод 2, дали е 0 или не е 0, т.е. дали е четно или не четно. Ако е четно, значи е 0 най-малъчия бит, ако е нечетно, значи най-малъчия бит е единица. И така се проверява. И пак се изместват наляво. Надясно, съжалявам. Тоест, ако е различно от 0, ако е нечетно, ако значи е нечетно, единица. значи трябва да увеличаваш единица. Да. Добре. Виждате, че няма нищо страшно в побитовите операции. Просто трябва да ги упражнявате. Аз мисля, че тази задачка беше перфектна за побитови операции, въпреки че някой остава с като стринг да ги реши, да се равнява стрингове. Добре. Другата задача тогава. Запишете 6. Не сме я пуснали. Я е пусни да отпечата на екрана колко са нулите единици. На някакво число. На числото 1 трябва да ни каже, че имаме една единица и 31 нули. Я да видим. Ето. на числото 90. На числото 90, колко в текстовия файл, имаме 4 единици и 28 нули. Така ли е? 4 единици, тук понеже 1 байт, всичко друго е нули. Тук не значи, че нули най-вляво не съм ги списал, защото е байт. Това са 8 бита, това е 1 байт. Ако трябва да е int, трябва да добавим тук още 24 нули, отпреди и ще станат които са незначещи. Това е задачата там от Олимпиадата за 6-ти клас. С овцете. Аз ще прочита набързо условието. Фермерът има овца, която родила за първи път и агнето било женско. Всяка следваща година тя ражда по едно женско агне. Всяко женско агне, когато навърши 3 години, ражда също по едно женско агне. И всяка следваща година продължава да ражда по едно. Тоест всички, които са овце, които са на 3 години и повече, ще ги наричаме овце, всички, които са на 3 години и повече, всяка година раждат по едно агне. Всяка една овца. Така общия брой на овцете и агнета през текущата година е 2, т.е. в началото. Нали, имаме само една овца и едно агне. И след една година става 3, т.е. нали, овцата ражда още едно агне. След 2 години брой е 4, след 3 6, след 4 9. Сега ще ги разпиша да ги видим защо така се получават. Напишете програма, която помага на фермера да изчисли колко агнета и овце ще има след К години, ако всички са живи, ако няма жертви. Програмата въвежда така брой на годините. К може да е не повече от 112, между 3 и 113. Имаме тук някакви примерни входа и изходи. Ще искаме да се въведе К от конзолата. Ще направим проверката. Да е между 3 и 113.
Чай да видя само. Как беше? 3 включва ли са? Не. Значи, ако К е по-малко от 4 или по-голямо от 112, повтаряме такава. Така. Така, сега ще направя една променлива, която ще пази текущата година, с началото с миналата година, още не е минало време. Сега ще направя 4 променливи, в които ще пазя броя на агнетата и овцете на тази възраст. Какво имам предвид? Значи, ще ги направя от сега от тип long, защото знам, че int няма да ни стигне. За 112 години става огромно число, минава int много пъти. Става след квадрилиони някакви. Голямо стадо. Те са на планетата няма да се върнат толкова, като е. Значи, ще ги кръстим. Lamp май беше. Lamps 0 years old. Newborns. Те ли? Lamps. Така, примерно. В началото имаме едно такова. Значи една промена за тези, които вече са навършили една година. В началото нямаме такива. Тези, които са на 2 години. Също нямаме такива в началото. И тези, които са на 3 или повече години, ще кръстим просто sheeps. И в началото имаме една овца. Значи тези са на 3 години или повече, тук са на 2, на 1 или тези са току-що родени. Така. Сега. Ще направим един цикъл, докато текущата година е по-малко от К. Така, края на всяка година какво става? Всички агнете овце порастват с една година, т.е. правят една година повече. Сега, какво ще направим? Значи, тези, които са на 2 години, овцете, това агнетата, които са на 2 години, ще ги прехвърлим ще станат вече овце. Т.е. пишем sheeps плюс равно на тези, които са на 2 години. Тези, които са на 1 година, вече стават на 2. Тоест, в променливата, която е lamps 2 years old, ще присвоим стойността, която е била в lamps 1 year old. И тези, които са били новородени, сега стават на 1 година. Тоест, пишем lamps 1 year old, равно на lamps newborn. А с новородените какво става? Ами новородените, всяка година новородените са същия брой като майките. Тоест, lamps newborn е равно на sheeps. Защото всяка овца ражда по едно. И увеличаваме годината с единица. Накрая отпечатваме всичките овце. Значи, total sheeps, няма да е sheeps, защото total равно на sheeps плюс това, плюс това, плюс това. Sheeps ще просто.
Това е целият алгоритъм. Не е нещо сложно, просто трябва да се сетите. Просто правим итерация след всяка година, какво се случва. Всички порастват с една година и просто ги натрупваме. Прехвърляме тези, които са на 2 години стават в C, тези, които са на една стават на 2. Да. Добре. Нека да пуснем. За 112. Момент само, не съм сетнал проекта. Текущ. Така. Това е голямото число. Това е милион, трилион, квадрилион. Много голямо. Това е всъщност защо е максимум 112 години? Защото при 113 се превърта. Минаваме лонга, минаваме това, знаков лонг. Да, няма да ни позволи. Добре, сега ще го коментирам. Все пак тук ще напиша K-равно. За кратко ще го коментирам. Вижте как стана със знак минус. Превъртя се. Значи, много от вас успяха да я решат, но не са се сетили, че всъщност се превърта. Много от вас са направили с int. Промените са ги направили с тип int. Сега да ви покажа защо може някой да не разбере, че се превърта боряча. Т.е. че се превъртат промените. Значи за 112 излиза положително число. Милион, това 14. Което е 1 милион и половина. Добре, може милиард да е, да. Как може да разберем, че се превърта, че минаваме от края на типа? Ако сложим, къде става превърта? Тук нали сумираме, натрупаме в Shapes числото и то нараства. Значи има този оператор checked. Не знам дали сме го, мисля, че го говорихме в една от лекциите. Казва, ако стане тук overflow, да хвърли изключение. И сега, ако е по дефолт не хвърля изключение при overflow. Сега би трябвало при 113, т.е. доста по-малко число би трябвало да гръмне. Тоест, ще пробвам с 112, да видя, ето, overflow exception. Затова е хубаво да знаете, че какви са границите на типовете, че int числата са int знаковия int е до 2 милиарда и половина. Затова е хубаво да знаете, че до 2 милиарда и половина, защото ако очаквате числа над 2 милиарда и колко е там, по-добре да изберете лонг. Сега ще ги върна отново на лонг. Сега на 112 няма проблем, нали? На 113 минава в минус. Защо обаче не гръмна? Да, защото гръмва чакай тук, при това сумиране. Значи, сега тук ако сложа checked, другия вариант на checked е вместо блок, нали, с фигурни скоби, когато е израз, с кръгли скоби са. Значи checked това. Сега би трябвало на 113 да гръмне. Да. Да.
Всъщност препълването става на този ред, не става тук вътре. Да, може би, да, ако е 114, може би още горе ще да стане. Нека го проверим. Не, въпреки това не става. Да, т.е. препълването става тук долу. Добре, това е задачата. Да, при 7 е 28, при 6 е 19. При 7 28, при 6 19. Разбрахте решението, нали? Не е кой знае какво, просто трябва малко да се помисли. Тези, които не са се сетили, че че правят overflow, ако пак са решили, не е проблем. Просто това, че са написали int, а не long, пак са брои за вярна задачата, въпреки че дава грешен резултат, важното е да сетите метода на решение. Добре. Тъй. Сега ще покажем последната задача, която аз я бях измислил. Колко човека от вас решиха петата задача? И сте тествали всички случаи за квадранти, в кой квадрант лежи, на коя ос, дали е в центъра, всичко излиза, окей? Добре. Добре, за останалите, които не успяха да я решат, сега ще покажа. Моля? Идеално. Сега ще направя един друг проект. Тъй. Сега, преди да започнем да я пишем програмата, да обясня нещо за координатните системи. Значи, тази координатна система, която се ползва в конзолата, началото на координатната система е в горния ляв ъгъл. Там е позиция 0, 0. 0 по X, 0 по Y. И което е особеното, че при тази координатна система Y нараства надолу. Тоест, колкото по-надолу слиза, толкова Y се увеличава. Хикса нараства надясно. Отрицателни няма. В конзолата няма отрицателни числа, няма как да позиционираш на точка, която е има един единствен квадрант, те да го кажем. Няма дори и ости ги няма. Тоест, ости ги има, но те са първата колона и първия ред. Не са... Да, всъщност има ги, просто са така. Но това е особено, което трябва да запомните, че началото е горния ляв ъгъл и Y координата нараства надолу. При Декартовата координатна система, двумерната, в математиката, която сме учили в училище, нарастват нагоре Y и хикса наляво. Надясно, извините. Надясно. Тъй. Тъй, значи от задачата какво се искаше? Да се въведе една точка т.е. хикс y координатата на точка и да се изчертае къде в координатната система се намира. Сега, има две решения, аз ви го казах още и на изпита, че има поне две решения на тази задача, като едното е малко по-лесно, където се ползва Set Cursor Position на конзолата. Той ще го направи първо ще направи по-трудния вариант, после ще направи по-лесния. Тъй, нека да напишем първо да си въведем координатите от клавиатурата на точката.
Та имаме двете координати x и y на точката. И сега трябва да направим координатната система. Как изглежда тя? Ето тук има в... Казахме, че по хоризонталата ще имаме 10, от минус 10 до плюс 10. Какво означава това? Че трябва да имаме 10 тиренца на... Тук ще имаме 10 тиренца, след това ще имаме плюс, който ще е центъра и после още 10 тиренца за плюс частта. По вертикалата ще използваме вертикални черти, пайповете. Казахме, че те ще бъдат от минус 5 до 5. Минус 5 отдолу, горе са положителните, казахме. Така. Сега при по-трудния вариант, на който няма да използваме позициониране в конзолата, там ще изчертаем, ще печатаме символ по символ. Какво означава това? Ще обхождаме ред по ред, както ако спомняте задачата с знамето, както правихме знамето. Всъщност там не съм сигурен символ по символ ли беше. Знам, че го разделихме на 3 части, но да, мисля, че беше така. Идеята е обхождаме ред по ред и за всеки един ред печатаме всеки един символ от този ред. Тоест, за всяка една колона печатаме символа. Тоест, на първия ред какво ще имаме? Ще имаме интервал, така 10 интервала, след това ще имаме вертикална черта и след това ще имаме още 10 интервала. На следващия ред отново 10 интервала, вертикална черта и пак 10. Сега, като за всеки един символ ще проверяваме дали нашата текуща координата е тази на точката, която трябва да изобразим и ако е тя, тогава изобразяваме точката, ако не, проверяваме, ако не изчертаваме интервал или вертикална черта, като тук на този ред са тиренцата и така, и плюсчето. Сега, обаче преди да почнем да чертаем, трябва да изчислим тия координати, да изчислим тая, само секунда, да си изключа телефона, че само ма разсейва. Трябва да превърнем координатите, които сме въвели от клавиатурата, трябва да ги превърнем от координати за тази координатна система, декартовата, в координатната система на конзолата, за да може да ги изобразим на правилното място. Така. Ами да почнем да я правим тази програма. Значи първо ще се направим две променливи. Значи началото на координатната система на английски се нарича origin. Начало. Откъде започва координатната система. Ще направим две променливи. Origin X и Origin Y. Като това ще са координатите в тази, т.е. ще бъде тази координата, тук, където е центъра на координатната система. Това е на декартовата координатна система. Тоест, те ще пазят къде в координатната система на конзолата се намира реалното начало на реалната координатна система. Тоест, като знаем, че тук са 10, т.е. център на тази координатна система, на какви координати в конзолата се намира? На 5. По хикс колко? По хикс колко е? По хикс е 10, а по y 5. Точно така, защото казахме, че горе вляво е 0, 0, 0, надясно са 10, имаме първото тире на нулевата позиция, последното 10-то тире на 9-та позиция и на 10-та позиция е плюса. Тук имаме нулева позиция по вертикалата, първа позиция, втора, трета, четвърта и пета. Тоест Origin X, началото на координатната система на декартовата ще ни бъде 10. Не, 10 и 5 ще бъде от първата позиция 0. Ето казахме, че е това минус, че тук е на нулева позиция. Да. Да, 11-та подред, но координатната система на конзолата започва от 0. Тоест на 11-та позиция ще се явява 10-та...
Моля? Числото 10. Защото имам схвана ли го или да го покажа, да го нарисувам? Сега, имаме тук, показвам средата на координата система, където са минусчетата. Имаме минусче. Така, до тук са колко? 10 минуса и след това е плюса, нали така? На 10-та позиция се намира плюса. Добре. Ами тогава казваме, значи хикс ще ни е 10, y ще ни е 5. Сега, ако искаме координатната система да ни е по-гъвкава, т.е. ако аз съм казал в условието, че по y ще е от минус 5 до 5, а пък по хикса ще е от минус 10 до 10, нали, така се нарича, така хардкодваме числата, казваме това ще са, нали. Мога да направим по-гъвкаво да е, примерно, да се въвеждаме от клавиатурата колко да е по хикс и по y и тук да се смятат тези неща. За сега ще го направим тъй, но да знаете, че по принцип може да си го направите и по-добре. Да не боравим с някакви константи 5 и 10, ами да си го пак с променливи, които се въвеждат от клавиатурата. За сега ще го направим тъй, после може да го модифицираме, ако искаме. Добре, това ни е началото на реалната координатна система. Сега, трябва да направим тези координати, които сме ги въвели хикс и y, да отговарят на тая координатна система. Да отговарят на конзолната координатна система, т.е. да ги позиционираме спрямо конзолната. Обаче ние ги имаме не спрямо конзолната, а спрямо декартовата. Как ще ги изчислим? Ще ги кръстим координатите transformed x и y. Значи в геометрията има да нарича трансформации, които са пренасяне на точка в пространството и се нарича как? Транслация. Имаме ротация, имаме и скалиране. Има и скю, друга. Мащабиране е скейл, да. Тоест, и така с тези трансформации може да се преместват точки в пространството и се ползва много в програмирането, правенето на игри, на 3D игри. Особено като приписане на 3D engine и т.н. Там една точка, която се измества от едно място на друго, се нарича и прилага се някаква трансформация и вече затова го ставам Transformed X и Transformed Y. Тоест, координата X е трансформирана от една координатна система в друга. Тъй, Transformed X ще ни е равна на реалния център на координатната система и хикса той ни е при конзолата и при оная координатна система изглежда, нарастват и двете в една и съща посока. Затова ще накажем Origin X плюс въведение X. Така, ако примерно Хикса сме въвели от клавиатурата позиция 2, реалната позиция в конзолата ще трябва да бъде 10 плюс 2. Нали? За да отиде на правилната позиция. Ако е минус 2, ако въведем от клавиатурата минус 2, тогава ще е 10 минус 2. Тоест ще трябва да отпечата на Хикс, където е центъра с 2 назад. И това ще е реалната конзолна координата на Хикс. Разбирате ли го това нещо? Не, защото гледам и умни погледи има. Да. Тъй, при Y, Transformed Y, ще е Origin Y, обаче този път няма да събираме с... Може да го съберем с Y, обаче нали ви казах, че нарастването на координатите при едната е нагоре, а пък при конзолата е надолу. Зато и трябва да обърнем посоката и може да умножим по минус 1 или просто да извадим Y, защото Y по минус 1 става плюс минус Y, което е минус Y. И така, вече реалните ни координати на екрана са Transformed X и Transformed Y, които вече преспокойно могат да отпечатаме и звездичката ще бъде на правилната позиция. Защото някой пита какъв е методът, с който да изместим центъра на координатната система, да не е горния ляв ъгъл на конзолата, ами да е някъде друга. Няма такъв метод. Трябва да направите това нещо. Тоест, вие трябва да си изчислите как
къде да е центъра и как да се променят координатите на въведената точка. Тъй, сега казахме, че ще чертаем символ по символ за всеки един ред. Първо имаме колко на брой реда? Имаме 11 реда, т.е. 5 за положителната част, плюсчето и още 5 за отрицателната част. Зато и въртим един цикъл. Нека да ги кръстим редове. За row равно от нулевия до така. Ще обхождаме 11 на брой реда. И като за всеки ред ще обхождаме колко на брой символи. 10 и 10 и още едно, 21. Колона ще го кръстим. Тъй. И какво ще направим? Ами, мога да проверим, ако на текущата позиция ни нашата точка, може да отпечатаме преспокойно. Ако на тази позиция, т.е. ако transformed x е равен на това ни е колоната и transformed y е равен на реда, тогава ни отпечатай звездичката. Тъй. Ако не е звездичка, ако не е това координата, трябва да отпечатваме интервал, вертикална черта, минус или плюс, в зависимост от коя позиция. Ами как да проверим, ако тирентата са само ако е на позиция 5. Да, защото първата позиция е 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Тоест ако реда е 5, само тогава може на текуща позиция да е минус или плюс. Тъй, значи проверяваме, ако в противен случай, ако реда е 5, реда е 5 и ако колоната не е... Значи ако колоната е центъра, ще е плюсче. Която е коя подред 11-та. Ако колоната е 11... Моля? Да, ма ще имаме и за минусчето отделен случай. Ще трябва да проверим, ако е 5 и не е 11, тогава трябва да отпечатаме минус. Да. Така. Какво правим тогава? Повтаря се 2 пъти рол е равно на 5, ние спестяваме нищо. Тъй, секунда само. Секунда, ако имаме грешка, ще го поправим после, защото не съм сигурен дали мислим по един и същи начин всички. Значи, ако казваме, че това е център, ако е 5 и 11, и 10, съжалявам. Ти ли искаш да кажеш? Да. 10, защото е от 0 до 9 са ни минусчета, 10 броя символи, после 10 ни е центъра. Това ни е плюса. Ако сме... Значи, казахме тук вътре сме в 5 ред. Ако на 5 ред е на 10-та колона плюс, ако не, във всички останали случаи трябва да отпечатаме минус, тиренцето. Тъй. Значи, първият случай ни е точката. Втория случай ни е 5 ред. Всички останали случаи трябва да отпечатаме ако сме на колона 10 вертикална черта, ако не сме на нея интервал, празно място. Или
Да, интервал трябва да отпечатаме, защото това всеки един символ трябва да се отпечата, за да се мини към следващия, курсора да се придвижи на следващия. Така, значи ако колоната е равна 10, печатаме pipe, в противен случай печатваме интервал. Значи това е по-трудният начин, защото трябва да отпечатате точката и координатната система в един и същи цикъл, в този двоен обложен цикъл. Нали? По-лесният вариант е да си отпечатате само координатната система и после да позиционирате на правилното място с Set Cursor Position и след това да се върнете курсора долу и да отпечатате в кой квадрант е. Сега това ще направим. Сега нека да го пуснем и нещо, да видим, че е вярно, защото ми се струва, че трябва да е вярно. Ще сложа един брейкпоинт най-долу. Да, не съм сетнал правилния проект. Тъй, за Хикс от примера имахме тук 4,2, Хикс на позиция 4, Y2. Я да видим какво излиза до тук. Нещо объркахме. Не сме ми дали някакъв нов ред ли? Да, трябва, значи след всеки един ред трябва да минем на нов ред. И тук вътрешният цикъл върти всеки един символ и след целият ред от символи трябва да кажем нов ред. Добре. 4,2 ли казахме? Добре. Излезе нещо. Сега на правилната позиция ли е? Да, на четвърта позиция е. Може би да увеличим шрифта да се вижда по-ясно. Даже ще сменя и шрифта да е по-такъв. Ето го. На четвърта позиция, тук е втората вертикална черта. Ако пуснем нека Хикс да ни е 0, т.е. да лежи на Y оста и да е, нека да е в центъра. 0. Трябва да сега в момента вместо плюс да отпечата звездичката. Ето в средата е звездичката. Ако искаме да е примерно на Y оста, може да напишем Хикс 0, а пък Y нека да е отрицателно. Y е минус 3 примерно. Ето, една вертикална, втора вертикална и на третата вертикална е звездичката. Лежи в момента на Y оста. Тук отдолу трябва да изпише сега Y, според условията на задачата. Предполагам, че и в други случаи ще работи. Може да си го гледате после, но мисля, че това е. Така, сега, нека да отпечатам сега в кой квадрант е. Това е B подточка, мисля, че беше в условието, което гласи да се изведе на екрана в кой квадрант се намира точката, дали лежи на някои от осите или е в центъра на координатната система. Казахме, че ако е в центъра, ще изписва плюс, ако е на оста Y, ще изписва Y, ако е на оста Хикс, ще изписва Хикс и вече номер на квадранта във всички останали случаи. Първи, втори, трети, четвърти. Добре. Отпечатали сме координатната система с възможните с точката в нея. Сега ще направим проверка за координатата. Ако не ни трябва трансформата. Ако с реалните ще проверяваме. Ако x е по-голямо от 0, ще проверим тук двата. Ако y е по-голямо от 0, т.е. ако и двете x и y са по-големи от 0, това в кой квадрант се намираме? Първи квадрант. Ако y обаче е по-малко от 0, тогава сме в втори квадрант.
противен случай хикс ако е по-голямо от 0, а какво става третия случай, какъв е y да е равно на 0, защото нито е по-голямо от 0, нито е по-малко от 0, значи y е равно на 0, тогава лежи на коя ос, ако y е равно на 0? На хикс оста. Затова отпечатваме хикс. Нали така казахме? Така, това са трите случаи, когато хикс е по-голямо от 0. Сега, ако хикс е по-малко от 0, всъщност сега да си го копна, да не съм мъча като грешен дявол. И тук една кавичка не съм затворил. Тези същи проверки ще ги направим за ако хикс е по-малко от 0. Значи ако хикс е по-малко от 0 и y е по-голямо от 0, в кой квадрант сме? Не сме в четвърти. Хикс е по-малко от 0, y е по-голямо от 0, то е втори. А тук какво объркахме? Хикс е по-голямо от 0, y е по-малко от 0, тук е четвърти. А тук е втори. Ако хикс е по-малко от 0 и y е по-малко от 0, е трети. Нали се ориентирате? Това е трети. Така. И ако хикс е по-малко от 0, y е по-малко от 0, пак на хикс оста тогава лежи и когато хикс е равно на 0, защото тук проверяваме ако хикс е по-голямо от 0 и хикс по-малко от 0, значи тук третия случай else е хикс е равно на 0. Тъй. Ако хикс е равно на 0, имаме два... Ако y е равно на 0, тогава тук сме в центъра и хикс и y е равно на 0, тогава трябва да отпечатаме плюс, нали, центъра или c, или какво казах там на изпита, не спомням. И ако y не е 0, тогава лежи на оста y. Тоест, ако той е последния else, когато хикс е равна на 0. Ако хикс е равна на 0 и какъвто и да е y е по-малък или по-голям, ще лежи на оста y. И сега ще го пуснем да го видим, че е така. Нека да пробваме с 0, примерно 1. Ето, в момента лежи на оста y. Пускаме го примерно обратното. Некъде. Минус 1 и минус 1, кой квадрант трябва да е? Трети. Ето 3. Ако е 0 и 0, трябва да е центъра. Ето плюс. Изписа. Какво да правим? 5 и 10 ли? 5 и 10 трябва да даде първи квадрант. Нали така? 5 и 10 не може. Защото по Y ни е позволено до... Няма да може да... Да, ще... Просто ще излезе извън... Да, иска да кажа, че тук няма да излезе, защото... Да, изчислява го кой квадрант е, но не го показва, защото не сме предвидили с такива размери. 10 и 5, опа, 10 и 5 ще е окей. Ето го, това е на ръба на първи квадрант. В кишето. Добре, това е по-сложният вариант. Най-вероятно някои от вас са ползвали Set Cursor Position. Колко от вас са го ползвали? 1, 2, 3, 4, 5. Повечето от вас ако и са го направили по този начин. Май само аз. Или нещо подобно. Подобно, но не си ползвал Set Cursor Position. Добре. Сега да го покажем как изглежда с слагане на курсора. Няма нужда да правим два вложени цикъла, т.е. за всеки един ред, всеки един символ от реда да отпечатаме. Може да отпечатаме ред по ред. Като изключение е само средата, където са тиренцата и плюса. Тоест отпечатаме всичките до средата, отпечатаме си средата, отпечатаме после надолу
И след това казваме, запомняме примерно в някакви междинни променливи текущата позиция на курсора, за да може да се върнем после. Казваме set cursor position на transform x, transform y и отпечатваме там на звездичката и след това връщаме на set cursor position на координати, които временно сме съхранили. Това изглежда, ето, как изглежда? Чуя се в този проект ли? Айде ще направя един друг проект, за да не го омазвам това. Ще окръстя проблем от 5.1. Разликата, тая логиката за квадрантите си остава, те с трансформациите си остават. Това, което ще се промени тук е тази част. 10 реда, ако си на 5-я ред, ще отпечатаме 10 минутчета, плюсче и още 10 минутчета. Той мога да направим с форматиращ стринг. Тук са ни първите 10 минутчета, после ни плюса и след това пак 10 минуса, затова ще използвам същия placeholder, защото ще подадам пак един и същи стринг и за двата случая. И казахме, че на стринг може да създадем new string, на който да зададем първия аргумент, символа, който искаме и втория аргумент колко пъти да се повтори този символ. И той ни връща един стринг от 10 минутчета. И този стринг влиза както тук, така и тук. Защото има един и същи placeholder, 0. Иначе може да го копирам той нещо два пъти, два аргумента да дам и тук да пише 0 и 1, но няма никакъв смисъл. Защото е едно и също. Добре, това ни е 5-я ред. В останалите случаи какво печатаме? Печатаме интервали, 10 интервала и пайп в средата. Да, така общо взето си просто един интервал. И така вместо плюс е вертикална чата. Пайп. Да. Това е... Да, абсолютно съм съгласен. Добре, до тук трябва да ни отпечата координатната система. Сега тук си въведем, няма значение. Сега, това както е така... Това е много... Тук смята тия X и Y се броят. Трябва да направим clear. Проблема е тук е, че когато се отпечатва, измества... X и Y измества надолу два реда. И ние не сетваме... Сега ще го демонстрирам това нещо, което се случва. Сега ще го демонстрирам това, което се случва, което е недостатък, да. Трябва да изчистим конзолата, за да не виждаме X и Y. Чакай, аз в кой файл съм сега? В неправилния. То трябваше да. Тук нямаме брейкпоинт. Тъй. Ето до тук ни се отпечатва координатната система. Що стана по-дребно?
Сега обаче проблема е, че при този вариант, когато позиционираме, нека да направим това, което казах преди, ще запазим, преди да позиционираме на място, където ще отпечатаме координатата, ще се запазим в текущата позиция. Тоест, ние като изчертаем цялата координатна система, на следващия ред трябва да ни отпечата в кой квадрант се намира. И след като отпечатаме координатната система, отива на следващия ред и там стои курсора. Сега, там където е курсора, ще го съхраним. Сега да видим как се взима позицията на курсора. Курсор left. Можеш и left вместо хикс да го кръстим, нека да е left. Да е по-консистент. Курсор топ. Тъй съхраняваме ги временно. И това е място, където после трябва да се върнем, за да отпечатаме квадранта. И сега може да кажем на конзолата set cursor position на transform x запетайка transform y. И там се отпечатваме нашата звездичка. Сега проблема, който възниква в някои ситуации, сега ще го видите. Ако го отпечатаме в първи квадрант, няма да усетите никаква промяна. Тоест, ако го отпечатаме в 3 и 4, примерно, както до сега казах всеки път, всичко е... тук тази единица откъде идва? Защото не връщам обратно. Тъй ли стана? Да, аз хубаво, че го отпечатвам, но после... това нещо, което се отпечатва тук отдолу в ифовете, трябва да върна обратно координатната система. Да върна обратно курсора на тази позиция, където си я съхранихме във временните промени курсор left и курсор топ. И това число и часа. Да ми сега какво ще стане. 3, 4. Тук обаче... това е заради първите два реда. За тях ли казахте? Да. Добре, ами значи трябва да си прибавим и първите два реда. Да. Добре. Добре, нека да... Добре, ще го изтриваме екрана, преди да почнем да печатаме конзолата. Обаче пак не стигнахме до там, до тук иска да обясня. Кое? 3, 4. Тъй, вече е окей, нали? На трета позиция 4 по вертикала. Да. Сега окей, когато е в първи квадрант. Ама я да видим какво ще се случи. Ако е във втори квадрант, който ще рече по хикс трябва да е минус. Минус 3 и пак да е 4. 1, 2, 3. Не го изместваме. Аз мисля, че просто като... Това е втори квадрант, да? Не, това е втори. Четвъртия долу дясно. Аз се притесних, че ако напишеш console right, ще измести това, което е след него, но не го измества. Не. Защо съм си помислил, че ще го измества? Няма проблем. Мисля, че ще щупи пайпа на същия ред. Но няма лойка да го прави. Защо съм си го помислил, нямам идея. Ами това е другия вариант, който най-вероятно който ви сте направили. Нещо подобно ли сте направили, ако сте ползвали Set Cursor Position? По-кратко ли е от това? По-добре ли е? Твоето ти хареса повече. Ами ще ги проверя тази седмица задачите и може да се окаже, че наистина има по-добро решение от ти. Ако е нещо кратичко и може да го кажете по-набързо, но със сигурност това вижте колко е по-кратко. В смисъл не правим два вложени цикъл, един единствен цикъл е и тук имаме два случая за средата на средния ред и другите останалите. И после само с Set Cursor Position си местим на място, където да отпечатаме звездичката и си връщаме обратно. От и по-кратко аз не знам как може да стане. Просто е по-различно и по-хубаво. Защото си твоите. Ако напишеш примерно x 150
Да, ти ми каза ти си го измислял по-сериозен проект. Аз като задача бях казал изрично да бъде от минус 5 до плюс 5 по вертикалата и минус 10 до плюс 10. Ако е извън рамките ли? Да, трябва да се направят проверки за... Ако направим координата минус 6, със сигурност ще се счупи, защото при трансформацията ще отиде в минус 1 на конзолата, което не е позволено хикс. Да. Такива проверки не съм направил, вие ще ги направите. Къде е това? Тука? Аха. За да не клираме скрина ли? Да. Това ли имаш пред? Вместо да клираме скрина, просто transformed хикс ще е плюс равно тели на текущата позиция на курсора. Хикс не са ли бута? Не, само Y, да, само Y е проблема. Да, може да се прибави най-отгоре, да. Съгласих се. Консол, курсор, топ. Нали така? Така ли? Това е за да не изтриваме екрана, да работи абсолютно по същия начин, както предния вариант. Просто ето, сега така на трета позиция 4. Това е за да изглежда абсолютно по същия начин, както и предния вариант. Просто добавяме това отместване 2, което се съхранява в конзолата, Cursor Position Top. Това са задачите. Трудни ли бяха задачите? Според вас?